Така, добър вечер още веднъж за записа. Благодаря ви, че сте тук, въпреки хубавото време навън. А, ще се говорим за пътешествия. Подготвила съм да ви покажа много интересни оферти, промоции. Наеме си хубави оферти за някои от празниците. Първо ще ви разкажа за нашия клуб, как пътуваме и след това как всъщност работи търсачката в платформата. Надявам се, че всички обичате да пътувате, за да ви бъде полезна тази среща. Аз се казвам Боряна Байкова за хората, които за първи път влизат. От Хасково съм и след 12 години в Англия, от миналата година вече се пребрах да се живея с малкия ми син. Ето тук той е малък пътешественик. В България, в родния ми град. Към момента съм първия регионален директор за тази голяма американска компания за България. А, Записах се 21 година само за да пътувам. Нямах представа, че от този клуб може да се прави бизнес. Спестявах си парички, отидах на първия ми круиз. Всички мои познати ме питаха как така изведнъж тръгна по круизи. И след това се случиха чудеса. Имам над 500 вече пътешественици от екипа и 90 човека са партньори и развиват бизнес в много държави в цял свят, не само в Европа. Така че може само да се пътува, обаче може и да се правят много повече неща. Към момента имам 13 осъществени и един предстоящ круиз за август. 23 август отиваме около 40 човека на много хубав, горещ круиз. Много нови градове, държави, много хубави дестинации съм видяла за тези последни 4 години и половина. Препоръчвам ви силно норвежки фиорди, Канарски острови, също въобще аз всички круизи много си ги харесвам. И Персийския залив 2 поредни години. Сега бяхме декември месец на Канарски острови. Очарована съм от круиза. Норвежките фиорди ми е най-така впечатляващия за мен. По Средиземно море много пъти съм била. От 13 круиза повечето са ми по Средиземно море. Това са снимки от декемврийския ни круиз на Канарски острови. Бяхме 53 човека. Не знам дали се вижда първата снимка. А, Предколеден круиз. Всичко беше украсено, целият кораб с много красива коледна украса, а пък всъщност бяхме по къси ръкави по всички острови. Виждате кой вързано яке, кой по къси ръкави, но много хубав круиз. Наистина ви препоръчвам всички Канарски острови. Даже след малко, като приключа, ще ви покажа такъв круиз за, примерно, за 14 февруари или за някой хубав празник, за да се събере по-голяма група. А, от тук присъстващите, кой е бил на круиз, напишете ми в чата, аз ще погледна какво ми пишете, къде сте били, на колко круиза и от агенция или през нашия клуб сте купували. Ще ми бъде интересно, просто ми напишете с няколко думички или пък какво си мечтаете да посетите. Аз ще ви разкажа за хората, които не сте били, защо ние ходиме предимно на круизи вече. Който е тръгнал на круиз един път, той започва да ходи предимно и основно само на круизи. Може първата, втората година да съчетава още с хотелски почивки, после вече хотелските почивки остават на заден план. Имаме един голям плаващ кораб, вече знаете, ще говорим за круизи, който може да побира от 2500 до 6000 човека. Зависи колко е нов и колко е голям кораба, но той ни осъществява предвижването от държава в държава, докато ние се забавляваме, вечерта пътуваме към другата държава, без да сменяме транспорта. Не си сменяме хотела, не си сменяме ресторантите и транспорта и всъщност на другата сутрин се събуждаме в нова държава. Такава почивка, ако отидете веднъж, аз ви гарантирам, много ще ви хареса. Единия ден сте в Италия, другия ден сте в Испания, третия ден сте вече във Франция, четвъртия ден сте на Палма де Майорка, после на Ебиса, после в Испания отново и
не сменяте транспорта. Много повече стойност за по-малко пари, тъй като нямате тичане от полет към полет, влакове, автобуси, резервации, трансфери. Представете си каква хамалогия, ако за една седмица отидете на сухопътна почивка в 5 държави. Сервизът и обслужването ни е на много високо ниво. Стаите ни се почистват и кърпите се сменят до вечерта, колкото и да ви е странно. Горе-долу до 10 вечерта. Ако ние сме навън и не сме си в стаята, някъде има някакви лампички, които им светят на стюардите, те просто минават до 10 да проверят дали случайно не сме използвали еднократно кърпата в банята и отново да ни я сменят. Такова обслужване няма да сте виждали на друга почивка. И според класацията на ЮНЕСКО, това е най-безопасният вид почивка в света. Ако имате някакъв страх от плавателни съдове, клатещи малки корабчета, лодки, яхти, забравете за тези стари изпълнения. Тук круизния кораб е на 20 етажа, изключително модерни с стабилизатори, които не позволяват на кораба, даже и да има вълни, има стабилизатори, които не му позволяват да се клати. Сега да кажа, че не се усеща. Усеща се, че плавате. Трептене от двигателите, но такова, нали, люшкане, което е по малките корабчета или бързи яхти да подскачате, няма такова нещо. Мен ме е страх от вода, да кажа тук. Всички хора, които ме познават, знаят колко много ме е страх от вода и обожавам круизите. Така че въобще, там се абстрахирам, че съм на вода. От какво зависи цената? Цената зависи от избора ни на каюта и само ние можем да решим колко пари ще дадем за този круиз. Имаме избор от 4 цени, даже от повече цени, защото всеки вид каюта си има допълнения, които можем да добавиме, но като основно най-ефтината каюта е вътрешната. Вътрешната каюта няма прозорци, няма слънчева светлина и има добра климатизация, но просто няма, нали, откъде да ви влиза свеж въздух. Ако сте по-така темпераментни натури и не обичате да стоите в каютите, обичате до максимум да стоите до късно и забавленията на кораба и примерно се прибирате късно през нощта, може би ще ви бъде подходяща каютата, най-малко пари, получавате същото обслужване и същата стойност. От 1 до 4 човека могат да бъдат в каюта. Може да си вземате децата, може родители, може с приятели, може само един човек или двама. Разбира се, за двама човека е по-удобно, отколкото за повече. Следващия вид каюта е с прозорец. Тук прозорците са неотваряеми, но имате слънчева светлина, може да наблюдавате дали е паркирал кораба, дали е акостирал. Нали, може даже изгрева да посрещнете, да наблюдавате през прозореца. Има малък диван, което значи каютата е една идея по-широка. А, може да си вземете тази каюта с минимална разлика от предходната. Цената между вътрешна и с прозорец не е много голяма разликата. Малко по-скъпа и луксозна е каютата, която е с тераса. Тук може да си оставите да ви шумят вълните през нощта. Ние сме го правили често. Имате по-голям диван, който може да се разпъва. Ако обичате тишина, спокойствие и релакс, може да го намерите на вашата тераса. Без други хора, може да си пиете кафето, да четете книга, да работите от терасата. На кораба има добър интернет срещу заплащане. Така че, ако обичате, нали, малко по-голям релакс, това е вашата каюта, пак от 1 до 4 човека. Всички каюти побират до 4 човека. В много малки случаи има каюти за 5, но са доста малко на кораба, затова даже и не го казваме. Доста сериозно търсене да намериме петица свободна. И последно, най-луксозната, съответно и най-скъпата каюта е апартамента. Това са апартаменти на 2 етажа, може да бъдат мезонети, представете си с вътрешна стълба. А, Отвънка да има джакузи с един диван, с масичка, с два изхода към терасата, може да бъде с френски прозорци или просто доста по-голяма стая с холна част. Апартаментите са доста по-скъпи от другите видове каюти. Всеки избира колко пари. Просто виждате цената и казвате, ей, това е моята.
Нямаме тук посредник, агент, който да ви насочи и да ви даде една цена за вътрешна каюта, примерно. Изхранването от рано сутринта до късно вечерта ви е включено в цената. Всичко на борда ви е в пакета, в цената. Шведската маса работи рано сутринта от 7 часа. Почти целодневно, буквално затварят за един час, за да сменят храната от закуска към обяд. След това има ето тези луксозни ресторанти, има следобеден брънч към 3 до 5 часа и в 6:30 започва вечерята. Препоръчвам ви силно за вечеря поне да използвате гурме ресторантите с собствени сервитьори на масите. Всяка маса си има за целия круиз един сервитьор. Той ви знае какво харесвате, вие му казвате първия ден, какво ще пиете и повече не ви питат. Ако имате включен пакет с алкохолни напитки, казвате му кои са вашите питиета и от първия ден повече не ви иска круизната карта, няма да ви проверява, просто първия ден само ви проверяват имате ли пакет или ще си заплащате алкохола. Алкохол не е включен в цената. В шведската маса целодневно има включени наливно кафе, студено и топло мляко, много видове чай и сокове и минерална вода от диспенсър. Това ви е включено в цената, но в ресторантите и на другите заведения, където са с барове, дискотеки, там напитките се заплащат. Затова ние си купуваме през нашата платформа и алкохолния пакет, който излиза 2-3 пъти по-евтин от нормалната цена на борда. Така че изхранването, не го мислите, включено ви е. Има и платени ресторанти, по желание, само ако искате да опитате различна кухня, примерно мексикански ресторант или пък тепаняки да си платите, което е голямо шоу. За втори път ходихме май месец на тепаняки ресторанта. Много го препоръчвам. Също има стейкхаус. Сега на предстоящия круиз пост ще ви кажа, имаме включени в цената 3 платени гурме ресторанта. Релакса като басейни, много басейни има, основни, големи, странични, отзад, тип с джакузита. Виждате ли тук шезлонгите как са вътре във водата? Пълен релакс, стига да си намерите място. По принцип трябва да сте малко ранобуден, за да си намерите хубави места. Има от тези големите легла с дюшеците, не е само шезлонги, но при толкова хора, за да си намерите хубаво място, трябва по-раничко наистина. Аз винаги търся някакви ранобудни хора, които да запазят места за шезлонгите. Но има и вътрешен басейн, огромни пространства с шезлонги, с маси, хората играят карти, играят табла, шах, а, няма нужда да си поръчвате напитки, въпреки че седите на масите за заведенията. Просто пълен релакс. Никой не ви притеснява за нищо. Аквапарк има голям, ако обичате водни забавления. Също има и детски. Виждате тук детски воден парк. И има детски център с безплатни аниматори от 9 до 12 през нощта. Което значи, че ако имате деца над 3 годинки, може да ги оставате целодневно, буквално като в детски кът, по възрасти и децата не искат да излизат от детския център и вие нямате ангажимент, освен ако не държите да са залепени за вас. Но може на кораба да си починете сериозно от децата, един път да ги вкарате в детския център и те няма да искат да излизат повече. Така че буквално си почиваме, наистина си почиваме от децата. Освен ако не са някакви много привързани към родителите и да не искат да отидат да играят. Шоу програми, дискотеки, пиано бар. Дискотеките са няколко и работят по едно и също време на различни места на кораба. Буквално излизате от едната дискотека и влизате в другата. Излизате, преминавате през цялото разстояние и отваряте вратите и влизате в другата. И не си пречат музиките, защото толкова добро шумоизолация има, оплътнение, че въобще не се чува, че в съседство е друга дискотека. Много заведения има, вариатетни представления няколко пъти на вечерта, както и тези танцори водят уроци по танци. Ако обичате да танцувате, уроците по танци започват горе-долу от обяд.
Докато дойде времето за представленията, тези танцори водят танци на различни заведения, палуби, откритите палуби. Общо взето от сутринта започват шоу програмите на откритите палуби и уроците по танци. Следват вечерните забавления и дискотеките работят до 3 часа през нощта. Така че, даже и да останете на кораба, няма да имате една минута спокойствие, пълно забавление, ако това целите. Ако искате релакс, осамотявате се някъде, четете си книжка, ние някой път си носим книги. Още, нали, ще ни остане време за четене, но общо взето не ни остава време за релакс. Почиваме си след почивката, защото е толкова силно, интензивно. Представете си ето тези неща, които са на този слайд. Блъскащи колички, как няма да отидем да караме? Разбира се, че караме. Първото нещо, което беше, когато отидахме на MSC World Европа, да намериме къде са блъскащите колички. Не съм сложила снимка на витата парзалка, но на корабите и последните кораби на MSC има една вита парзалка спирала, която започва от 21-я етаж и за 5-6 секунди слизате на 8-я. Много е екстремна и много е хубава за хора, които обичат силни преживявания. Адреналин. Много сериозен адреналин е. Така че такива неща има на кораба, които няма как да си почивате. Вие сте постоянно в някакви активности. На корабите на норвежката круизна линия има картинг писта на 3 нива. Последните 3 нива има картинг. Представете си, примерно 18, 19, 20 етаж се правят състезания. Това ми е мечта да отидем много хора на норвежката круизна линия, на нов кораб и да караме картинг. Представете си го това как ще изглежда, нали? Някой да не снима отгоре. Фитнесът е напълно безплатен за хората, които се обичат тренировки и са спортни натури. Има пътека за бягане, външна, която може да обикаляте целия кораб. Има се специална очертана пътека за бягане. Фитнесът е огромен, много голямо пространство. Отвънка гледката ви е морска и е напълно безплатен. Има си платени сесии, ако искате индивидуална тренировка, но по принцип всичко е безплатно. Също така на MSC корабите има болиди на Формула 1. Те са сключили договор до 2030 година с Формула 1 и тези болиди остават още колко? Още 4 години. Има време още всички да пробвате формулата. Истински болиди може да карате срещу минимално заплащане. Под 10 евро беше сумата за болидите. Тази червена люлка, която виждате, е на новите кораби на MSC World America и на този, който в момента се строи, ще върви, ще плава тук в Средиземно море, MSC World Asia. Тази люлка залюшква много силно хората извън кораба над водата. Ако обичате, има ли хора, които обичат като мен такива силни преживявания, дето после да ги държи месеци? Аз просто нямам търпение, даже днеска цял ден планувам как да си купя и този круиз. Да бъде възможно най-скоро след като бъде пуснат кораба на вода. Има въжена линия също, виждате, минавате по много интересни препятствия, обезопасени, вързани с въжета и карабинери. Казино 24 часа работещо. Това е един огромен плаващ град. Представете си един град, в който живеете, всичко събрано и картинг пистата, и фитнеса, и казиното, и спа центъра, всичко събрано на едно. Казиното работи в Европа 24 часа. По Средиземно море и въобще в европейските държави не затваря, което предразполага към харчене на пари. Когато всичко затвори на кораба, всички хора се прехвърлят в казиното. А, не, по принцип не го посещаваме, най-много ако отидеме група за 10 минути, колкото за емоцията да си пляскаме и да се нали, това са излишно дадени пари. Ние там имаме много хубави места, на които да си харчим парите на кораба. Спа центъра е платена зона. Също има боулинг с 4 ленти и може да се играят и да се правят състезания до 8 играча в лента. Играли сме боулинг няколко пъти и има мол, който е безмитна зона. Много магазини има на различни етажи.
И тези магазини отварят, когато кораба потегли на вода. Когато кораба ни е на сушата, магазините са затворени. Тръгвайки на вода, всичко отваря на кораба. Навлизаме в безмитната зона, в свободни води и тези магазини нямат мито и правят огромни намаления до 70%. Всеки път, на всеки кораб, различно, не мога да ви кажа точно. Аз съм виждала и до 80%, ама айде казвам до 70%, някой път 40, 60%, изключително изгодни цени на часовници, хубави, скъпи марки, диаманти има, очила, дрехи, чанти, обувки, каквото се сетите, козметика много, парфюми, големи намаления правят. Да знаете, на кораба се харчат пари, пазарува се. Буквално сте на един плаваш мол. За круизния клуб, я да видя какво сте ми писали само. Ще погледна дали някой ми е писал. Мария, Мария ще отговоря след малко. Добре, за круизния клуб. Ам, от 10 години е клуба, 10 години и половина вече. От 16 януари 2016 празнувахме 10 годишнина в цял свят. В България празнувахме няколко пъти. Последното празнуване беше на кораба Коста Тоскана, май месец, около 500 човека с ръководството, с лидери от цяла Европа. Направихме последното празнуване на 10 годишнията на кораба май месец. Около 2 милиона и повече пътешественици, които ползват тази платформа с най-изгодните цени. Имаме си гаранция за най-ниска цена и което ни гарантира, че дори да намериме някъде някоя компания да е направила промоция, за да си продаде закупените каюти, веднага подаваме информацията с линк, с снимка, с скриншот, даваме нашата цена и автоматично при нас цената пада под тяхната най-ниска обявена, даже да е някаква ниска цена на промоция. Така че 2 милиона ползват този клуб и имат гарантирана най-ниска цена. Партньори в клуба сме над 400 хиляди. Това сме хората, които освен, че пътуваме, разказваме на нашите познати, близки, приятели, най-първо на приятелите ни, на колеги. Ако работим някъде, имаме колеги и започнем често да ходим на круизи, 100% ще ви питат какво става ти на 2-3 круиза в годината, какво се случва, откъде тия пари. Защото по принцип круизите са, прието е, че са много скъпи, тъй като хората все още купуват скъпи круизи. Ще ви покажа при нас какви цени имаме. Ако разпространявате клуба, вие може да пътувате много по-изгодно и да печелите доходи и комисионни. Не е задължително, това е само пожелание. Втората част е пожелание. Сайтът и апликацията ни са преведени на 17 езика, което значи, ако вие имате познати, чуждоговорящи, където и да живеят по света, все на някои от тези 17 езика те ще знаят, ще говорят и може да им дадете директно да смените езика на вашата платформа и да дадете линк на човека да влезе, да се запознае, да прочете всичко за компанията и да се регистрира, ако иска. В България клуба работи над 8 години. Има един екип, който е от 8 години и един екип млад, нашия екип от 5 години и ние сме най-големи екип в България, готини, мотивирани, амбициозни и много емоционални, приятелски настроени към нови хора. Приемаме всеки месец около 30 човека, минимум 30 нови пътешественика и партньора всеки месец. Дай Боже и повече. Сложила съм ви дестинации. Хубавото е, че тук се виждат на лаптопа и вие може да ги виждате, тъй като правиме живи срещи на телевизор и тези дестинации много не са ви видими. А, Искам да ви кажа две от тях, които са ни избора за нова година. Съвсем сериозно ще има две групи за нова година. Планувано е вече. Септември месец ще бъдат закупени. Едните ще се насочат към, вижте първата снимка, Сингапур, Малазия, Куала Лумпур, три острова, Пенанг, Ланкави, остров Пукет, Тайландските острови, оттам отива във Виетнам, Хо Ши Мин, Камбоджа, Тайланд,
Ко Самуи, тайландски остров и се връща в Сингапур. 14-дневен круиз. Сега директно ви казвам, докато сме на слайда цената. Закупен през платформата по нашия начин, по който спестяваме и купуваме круизите, на човек този круиз струва 1305 долара. Евро, извинявайте. 1305 евро на човек за 14 дена. Сключени изхранване, напитките в бюфета, забавления, представления, басейни, джакузита. За двама 2610 евро. Може да го намерите в агенциите и да сравните колко пъти над тази цена ще предложат агенциите. Това ни е единия избор, който обаче е 14 дена. От 26 декември до 9 януари. Втория избор е 7 дена от Доминикана към Карибите. 5 Карибски острова плюс Доминикана. 6 дестинации за Нова година за една седмица. Тук хората могат като чили по-лесно да си позволят една седмица отсъствие. Най-вероятно ще има по-голяма група, така си мисля, не мога да кажа в момента. А, Още една дестинация, също Ла Романа е Доминикана, просто с друг вид острови, пак са карибски. Тук има Барбадос, Мартиник, Сейнт Джон, Сейнт Мартин. Тези са друга. Виждате ли, те са горе-долу в една посока, само че толкова много острови има едно до друго. Единия круиз е с едните острови, другия с другите. Ще изберем септември. Това са ни двата избора. Иначе, ако вие имате виза за Америка или пък бихте искали вече да имате, около 190 долара струва визата, кандидатстването. Този круиз е прекрасен. Около 2000 долара за двама струва. Вече много хора от екипа ни започнаха да ходят на него и има закупен още няколко каюти има за следващата година от Майами към Кайманови острови, Ямайка, Мексико, пак Мексико или Руатан. Руатан, какво беше? Боже, забравих. Ямайка. Не Ямайка, Хондурас, може би. Много хубави дестинации, ако имате виза. И още един слайд с дестинации, за да ви кажа още нещо. Може да ги разгледате, аз да ви кажа за последната снимка. От Барселона към Бразилия. Това е изключително интересен, хубав круиз, много изгоден, ако се закупи ноември. Ноември месец може да тръгнете от Европа, откъдето решите. Може от Барселона, може от Франция. Аз съм избрала тази снимка, тръгвайки от Барселона, но круиза може да тръгне от друго пристанище в Европа. До Испания, до Лисабон, Португалия, два Канарски острови, Капа Верде и след това три пристанища в Бразилия, свършвайки на Рио де Жанейро. Де факто, отивате за 30-40 евро до Барселона и кораба ви води през Испания, Португалия, Канарски острови, Капо Верде и три пристанища в Бразилия. Вече от Бразилия трябва да се приберем. Все пак, нали, отиването ще ни бъде ефтино. Круиза е изключително изгоден. Горе-долу 2000 и няколко долара беше за двама, пак е обаче за 2 седмици, даже беше за 16 дена. Обаче отивате в друг континент, в Бразилия, след това може да си купите в Рио де Жанейро, на Копа Кабана, на плажа има безброй, стотици хотели, в инкрузес ги имаме. Примерно 3, 4, 5 дена може да се остане в Рио де Жанейро. А, и много хубава дестинация. Това ми е мечта за следващата година. Просто трябва да си планирам годината, да си оставя ноември месец свободен. Този круиз се прави ноември, когато много кораби тръгват от Европа, местят се положението, те завъртат маршрутите на корабите, ноември месец и корабите от Европа отиват към Африка и заминават към други острови, примерно към някои части на Америка и за да не плава празен, продават тези круизи за 2 седмици по 2000 долара. И като сметнете и нашата отстъпка, изключително изгодно излиза да се ходи на този вид круиз. А в платформата, кои са ни преимуществата? Имаме една платформа с директни цени, без посредници. Както казах, нямаме кой да ви дава насока, на кой круиз, на коя дата, колко да ви струва. Имате 21 000 варианти за круизи.
Денонощно може да разглеждате, да обсъждате в семейството ви, с приятелки, ако искате да пътувате с приятелки и никой не ви казва точно кой е вашия круиз. Избирате заедно, купувате и пътувате. Нямаме посредници, нямаме надплащания за агенции, тъй като си купуваме. Платформата е за саморезервации. Казвам го, че някои хора искат да им продадеме круиз. Ние имаме платформата на телефона и всеки си купува собствената подшивка. 300 хиляди сухопътни екскурзии, включително трансфери от летище до хотел, от летище до курорт или до круизно пристанище, както и интернет. Можем да си купиме интернета през платформата. Ако телефона ви поддържа eSIM, значи съвсем спокойно може да си купувате извън Европа и интернета. И над 400 хиляди варианти за хотели, сухопътно настаняване. Хотели, курорти, апартаменти, хостели, къщи за гости. С един акаунт може да купите сухопътно настаняване като хотел с 2-3 спални или къща за гости до 8 човека. Което значи, ако някой път решите да направите приятелско събиране или семейно нещо да празнувате или да отидете на почивка до 8 човека от вашето семейство, с вашия акаунт всички ползват вашата отстъпка. Освен ако, нали, нямат повече хора акаунти и не си купи всеки сам за себе си. Но може да си купите хотел с 3 спални, всички ползват вашата отстъпка. За круизите с един акаунт купуваме каюта до 4 човека. Също, ако сте семейство, си ползвате 4 човека от семейството. Голямата отстъпка, която имате, в следващия слайд ще ви покажа отстъпките. А, Ако пътувате с ваши приятелки, делите си цената и на вас ви излиза изключително по-изгодно, отколкото на тях. Това са 14-те круизни компании, с които нашата платформа е изключила преференциални договори за представителство. Ние сме им най-големия продавач в света на доста от тях и заради това пък те ни правят много сериозни отстъпки, промоции, бонуси, безплатни алкохолни пакети, безплатни апгрейди. Ще ви покажа после безплатен апгрейд. Имаме на круизи на МСC за Карибите. Плащаш вътрешна каюта, получаваш тераса. Такъв апгрейд имаме в момента. Познати ли са ви някои от тези компании? Пътували ли сте на някой от тях? Аз съм пътувала на MSC. Сега отиваме на Norwegian Cruise Line и на Costa. Всичките ми 13 круиза са само на тези три компании. Ам, Мечта ми е до година вече Virgin. Virgin е единствената компания 18+, на която не се допускат деца под 18. Тук представленията са за възрастни. Мога само да гадая, не съм ходила лично, но изключително интересни. Най-големите купони на круизните кораби стават на Virgin, доколкото съм запозната. Няма детски център, няма парзалки, няма люлки, пълен релакс и около 20 ресторанта и всеки ден може да се запазвате един от тези ресторанти безплатно. Няма бюфет, има нещо подобие на малък бюфет. Ако, примерно, в някой ден не искате да отидете в ресторанта, може просто да отидете да ви сготвят и да ви го дадат като как се води. Забравих. Няма бюфет, има 20 ресторанта на разположение, които може вие да си избирате да се храните. Ам, Ходили ли сте на някои от тези кораби? Може да ми напишете. Я да видам. Галина. Галина. Галина, вие в клуба ли сте, Галина? От Варна. Към екипа ли сте? Да знам коя Галина пита. Ще ви кажа, да, ще ви кажа за круизите. Понеже виждам Галина, че пише от Варна и искам да знам. Имаме Галина във Варна, една дама към екипа ни, към Татяна. Продължавам и след това ще ви отговоря на въпросите. Какви са ни отстъпките? Най-важното. Разбрахме, че нямаме надценки, нямаме никакви надплащания, тъй като нямаме на кого да платим, нямаме посредници. Имаме обаче много сериозни отстъпки към първоначално обявената цена, най-ниската цена, която виждаме. 17% ни отстъпката
За всички сухопътни настанявания, резервация до 8 човека, всички хора ползват вашата отстъпка. Представете си колко е хубаво вие да имате акаунт и да поканите семейството си, да наемете къща за гости някъде на хубаво място и цялата резервация ползват 17% отстъпка. Делите си цената след отстъпката. Или пък каните приятели, отивате някъде и всички ползват. Примерно, вземате апартамент с 3 спални, цялото настаняване ползва вашата отстъпка, без да ползват вашите спестени пари обаче. Спестените пари ги използваме за круизите и имаме гарантирани 25% отстъпка за круизите за каюта до 4 човека, което значи, ако сме семейство и започнем да се спестяваме пари за круизи, ние спестяваме за каюта до 4 човека, не само за нас. Това е много важно да разберете, че спестяването ни е за каюта до 4 човека. Ако ще пътуваме сами, каниме си приятелки да си разделим цената. Прекрасно. Ще ви кажа после как се получава и резервирането. Имаме възможност за плащане на почивката на части, но ние я изплащаме след това като кредит, а имаме гъвкава схема за спестяване преди резервацията. Започваме да се спестяваме месечно, винаги имаме налични спестени пари в акаунтите ни и по всяко време денонощно можем да си купуваме круизи. Активираме си собствена спестовна сметка за круизни пътешествия в акаунта. Представете си една касичка за пътуване, която обаче касичка не може да отворите или няма отваряемо дъно и да вземете тези пари. Ако ви се счупи колата или хладилника ви се развали или не дай си Боже друга техника в къщи, логично е веднага да посегнете към спестяванията и на другия ден да си купите нещото, което ви се е развалило. Ами тези пари, за щастие, не може да ги вземете. Тук събирате за пътувания, за круизи и със сигурност ви е гарантирано, че ходите на круизи, тъй като не може да вземете парите да си купите битовите нужди, да се задоволите вкъщи, което ви гарантира, че тези пари може да ги ползвате по всяко време за круизи. Какво правиме? Избираме си една сума, ще ви покажа в следващия слайд сумите, която искаме да заделяме на месец. Ние си избираме, никой не ни казва какво да направиме, тъй като тази сума не трябва да ни притеснява. Знаете си доходите, знаете си разходите и знаете колко бихте заделяли, за да ви е гарантирано за години напред, че ще обикаляте сериозно света. Нали, ако нямате амбицията много да пътувате, може да изберете най-малката сума. Но ако изберете не най-малката, а следващите два варианта, вашите внесени пари компанията преобразува в тяхна вътрешна валута, която се казва круизни долари. Те са патентовали преди 10 години и половина круизен долар и ние плащаме с тази валута нашите круизи. Не плащаме с нашите спестени пари от банковата ни карта, които внасяме, а в превалутираните ни удвоени круизни долари. Всеки път имаме на разположение, аз в момента имам 2500 долара и ей сега, ако искам, мога да ги ползвам, обаче аз събирам за зимата. Сега няма да ги ползвам. Сега мисля как да си купя и на новия кораб. Така, винаги ги използваме, когато решим дали ще си купиме семейно, дали ще поканиме приятели или пък ще се комбинираме в група от нашия екип. Ние правиме много хубави групи от 30 до 50 човека. Ако искате да сте с нови хора, да се запознаете с много нови хора, позитивни, ние обичаме да се запознаваме с хора, защото всички обичаме да пътуваме. Кой къде живее по света, с какво се занимава, запознаваме се, може и този вариант. Ако искате само семейно, отивате семейно и си купувате, даже може и да не ни кажете, може и да ни кажете къде ще пътувате. Идеята ми е, че ваше е избора кога и къде ще си харчите парите. Как спестяваме и купуваме? Да речем, че сте избрали първи круиз на стойност 2000 долара за двама. Тук ще кажа нещо важно. Нашите цени са винаги за двама. Ако искате да сте сам, просто имате опцията да извадите втория човек от резервацията и цената ви ще падне. А в случая, в който поне аз много вече следя от години туристическите посредници, те продават цена на легло, в двойна каюта продават цена само на легло и ако искате да сте сам, цената ви се вдига.
При нас цените са много ниски, в долари за двама, а имаме хора, които пътуват по сами. Вече имаме и мъже, и жени, които пътуват по сами. Цената пада. Да речем, че този круиз е за двама, $2000, каюта с тераса и започваме резервирането. Самата платформа ни подканва първоначално да платим половината от цената с нашите спестени в акаунта, ако имаме $1000. Решаваме, че 2 месеца сме внасяли, имаме удвоени $1000 или 3, 4, 5 месеца сме спестявали, даваме $1000 от акаунта. Попълваме данните на пасажирите и отиваме накрая плащане с банкова карта. Ако ще плащаме с банкова карта, винаги е половината, ако първата половина ги имаме удвоени. Което значи за първите $1000 ние месечно сме дали 500, доплащаме с банкова карта 1000. Този круиз в реални пари всъщност не струва $1500. Спестяваме веднага $500, с които си купуваме самолетните билети, хотел, ако искаме 2-3 дни и даже ще ни останат и пари да си харчиме, да си купим алкохолните напитки, примерно. За всеки круиз спестяваме 25% по този начин. Има вариант и да не доплащаме с банкова карта, за който ще ви кажа в следващ слайд. Това е ново въведение в платформата ни, че можем и да не плащаме круизите ни с банкова карта. Но първо да ви покажа трите плана, за да прецените дали някой от тях ви харесва, ако още нямате активиран спестовен план, и да прецените, нали, дали това е вашето, дали може да заделяте и да спестявате. Имате ли другарче, търсите ли си втори човек за каютата, от това ще ви зависи и цената, разбира се. План Стартер е икономичния план за хора, които не могат да отделят повече от $50. Ежемесечно спестяване само $50. Мисля, че са към 42 евро, да речем. Честно не съм ги смятала, ама горе-долу толкова. Просто се лишавате от една вечеря навън, на ресторант. Тези пари ги заделяте в касичката за круизи. Само една вечеря в месеца. Примерно. Защото наистина ние тия пари наистина ги харчиме много сериозно всеки ден. По кафета, по какво ли не. Месечно внасяме $50 и тези пари тук на стартер, това ни е икономичния план, тези пари не се отвояват. Само това е разликата с другите два плана. Тук нямаме отвоени пари, няма как да имаме 25% отстъпка, затова пък от първия ден имаме 17% за круизи, хотели, курорти, къщи за гости, всички почивки, които може да купите, сухопътни или за круиз, ползват 17% отстъпка и вашите гости. Което значи в каюта до 4 човека, вие и вашите гости ползват 17%. В сухопътно настаняване, къща за гости, до 8 човека, ползвате 17% всички. Ако сте разбрали този план, преминавам към по-интересните. Класик и премиум имаме удвоени круизни долари. План Класик стартира с $200 еднократно в деня на активиране на акаунта. Всеки се избира кой ден да си активира акаунта. Знаете си кога вземате заплата или получавате някакви доходи, приходи, тогава си активирате акаунта, защото от следващия месец на тази дата ще започне да ви идва вашето месечно спестяване, фактурата. И имате 5 дена, за да си внесете спестовната вноска, за да ви бъдат превалутирани в удвоени круизни. Всеки месец ви излиза фактура, дори да ви излезе в дата, на която точно в този ден не ви е подходящо плащането да го направите, можете до 5 дена. Представете си, и за тези 5 дена сте в срок и компанията ви отвоява парите. В смисъл, че нали, не ви е точно на секундата, освен ако не си сложите картата на директен дебит, да се взимат парите и да не го мислите. Препоръчвам нали, хората, които често ползват директен дебит, знаят, всяка компания, на която разрешите, си взема вашето плащане и получавате фактурата. Месечно по $100 превалутират ни се в 200 и се прибавят към първоначалните налични 350. Първоначално имаме $350. Ще ви кажа в следващия слайд защо имаме по $50 подарък.
Последния план е премиум, т.е. за хората, които много обичат да пътуват, искат бързо да спестяват, бързо да купуват, искат по-луксозните круизни компании. Имаме 4 круизни компании, които са налични само за този план премиум. От 14, 4 са налични само за премиум. По-висок клас обслужване, 5 плюс 6 звезди. Може по 4 човека винаги да сте, ако имате по-голямо семейство. И тук спестяването е месечно по 250 долара. Получаваме превалутирани круизни 500. Представете си колко бързо се трупат. Първия месец стартира с 500 еднократно в деня на регистрацията. Получаваме 800 веднага и можем да ги похарчиме. Купувате си круиз и си чакате първото преживяване. Ако няма веднага да ги похарчите, следващия месец на датата ви на регистрация ще ви дойде месечна фактура за членство 250 долара. Пак казвам, имате 5 дена аванс, за да сте в срок, което е, нали, така, доста толеранс от компанията. Хем ви ги отвояват парите, хем ви дават и 5 дена, ако нещо не ви е подходяща датата за това плащане. Получавате всеки път по 500 долара, които се прибавят към първоначалните. По всяко едно време на денонощието, вие си имате достъп до парите и може да си ги похарчите, ако искате. Така че при план премиум годишно 12 месеца по 500 долара отвоени можем да съберем спестени 6000 долара. Представете си какво пътуване тук ги очаква хората. Много хора сме с план премиум. За мое щастие, много се радвам хората, като се регистрират на премиум. Значи знаят какво искат от платформата и знаят къде искат да отидат за много дълго време напред. В смисъл, имат си план с дестинациите. А, на план класик за една година 12 месеца по 200 долара спестяваме 2400. Пак да ви кажа честно, два круиза може да си правите годишно съвсем спокойно. Зависи колко ще ускъпите каютата, какъв вид каюта, ще добавите ли напитки, няма ли да добавите. Но два круиза може да си правите и даже и на класик. Нещо важно последно, че къде минах, как минах толкова напред? Я да се върна, нещо важно има тук. Възможност за преминаване от един към друг план, от втори към трети, където имаме удвоени круизни долари. Първия план казахме, че той е а, плана, където не ни се отвояват парите, икономичния план, в който имаме 17% отстъпка и той не е като другите два плана. Но при класик и при премиум имаме круизни долари вътре в акаунтите спестени. Ако решиме, че искаме за известно време да минеме на класик, бързо да съберем 4 месеца 2000 долара вместо 800, можем да преминеме на премиум, да постоим на тази вноска колкото месеца решиме и да се върнем обратно на класик. Еднократно нагоре и надолу и си оставаме, когато направиме връщането, се оставаме на него. Това е много сериозно решение с връщането. Дали искаме, нали, да се върнеме. По същия начин, ако сме се регистрирали на премиум, има хора, които се регистрират, казвам ви наистина как се случват нещата, само за един месец на премиум. Веднага имат 800 долара, харчат си ги, просто искат по най-бързия начин да си купят круиз. Буквално от този за другия месец и да си похарчат тази добра сума и после се минават на класик. Ваше е решението, нали, кой план, за колко време. Но не може да се връщате обратно на стартер, тъй като тези удвоени пари не може да се обединяват с тази сума от 50 долара. Надявам се да е разбираемо. Ако нещо не ви е разбираемо, изслушайте после записа или направо напишете в чата, ако нещо искате пак да обясня. Имаме допълнение към членството. На всеки 2 години компанията ни прави обновяване. Това обновяване беше направено на 17 март. Имаме едно хикс допълнение към членство 3.0. Много повече неща ни добавиха, повече гъвкавост при резервациите. Ние преди си бяхме доволни, сега сме много доволни. Следващото обновяване ще бъде септември. Казаха да се готвиме за нещо нечувано, което ще промени изцяло
възприемането за почивката на целия свят на почиващите. Много интересно ще бъде обновяването септември. Имаме голяма конференция, 12 000 човека и там ще съобщят новостите. Но това, което ще ви кажа тук е прекрасно. Много хора вече се възползват. Бързи резервации до 90 дена. Това значи, че ако сега се харесате за края на юли, за този месец, в последната минута, знаете, винаги има едни last minute оферти. Всички компании и туристически агенции за хотели, за курорти, за круизи предлагат. Имаме над 14 компании last minute оферти на невероятни цени. Винаги казвам сравнението с норвежки фьорди, тъй като това беше фрапантно сравнение. Норвежките фьорди е един средна цена круиз, не от най-ефтините, това да кажа, около 2000-2500 долара за двама. Обаче в Last Minute офертата за май месец беше от началото на май обявена оферта, примерно за края или за първата седмица на юни. 780 долара за двама. А по принцип са над 2000. Нали, на всяка компания е различна цената. Ако искате да хванете такава хубава, бърза оферта, трябва да имате готовност в рамките на 2-3 седмици да стегнете куфарите и да отплавате на круиз. Много хубави оферти, така че си има интересно търсене за хората, които обичат да правят такива резервации в последния момент. Стандартната ни резервация си е до да имаме 3 месеца на отплаване поне. Примерно сега сме юли, за септември, октомври, ноември, декември, поне 3 месеца до круиза, за да имаме събрани пари, за да си ги използваме. И най-хубавото, което всъщност влезна, март месец е без картово доплащане на втората половина на круиза. Ако имате събрани и сте на премиум, за 4 месеца, айде да не е за 4, за 6 месеца, имате събрани 4000 долара, може да си купите круиз без да плащате с банкова карта, ако резервацията ви е след 9 месеца, поне 9 месеца. В момента сме юли, хората купуват по този начин без да плащат с банкова карта за след април до година. За Велик ден, да ви кажа, купуват си круизи в момента за Велик ден, но март месец на 17 март, когато влезе това допълнение, веднага на 17 хората си купиха за до година за Канарски острови. Мисля, че Иренка е тук. Ирена Мамарова може да напише за коя дата беше за Канарските острови. Без плащане с карта. Диди Турлозова купи за 14 февруари без плащане с карта и сега мисля, че Танчето купува от Англия няколко резервации за новия кораб MSC World Asia, който сега се строи. Така че в момента хората, които имат събрани пари, могат да си купят круиз за до година, да си имат една резервация без доплащане. До тогава, ако си харесат нещо друго, могат да се купят и още един круиз. По този начин 50 на 50, който ви показах. Ясно ли е тук по този слайд колко хубаво можем да плануваме за до година? Примерно даже до година, в началото на годината още, можем да плануваме нова година, да си купиме круиз, ако всички имаме останали добро количество долари. Ние да ви кажа, си ги харчиме много сериозно, много редовно. Общо взето не ни остават много събрани. Много хубав слайд. Искам да знаете, това е единствената компания в света, която застрахова парите на ползвателите, на пътешествениците за тяхна сметка. Много внимавайте какви компании ще ви предлагат, съвсем сериозно го казвам. Вече втора седмица го казвам, защото знам за друга компания подобна, знам какво се е случило с парите им. Нашата компания 10 години застрахова, много сериозна застрахователна компания, която се казва Trust My Travel и има 3Pay подразделение, което защитава нашите пари в банка Barclays. Надявам се да сте чували. Някои от вас може да живеете и в Англия. Банка Барклис е една от най-сигурните банки в света първо, над 300 години в Англия, така че компанията ни 10 години и половина плаща за страховка. Представете си колко сериозно
мисли за парите на ползвателите, на круизьорите, на пътешествениците. Ако нещо се случи някога, нашите пари са застраховани на 100%. Така че нямаме, нали, никакви притеснения, за това не го мислиме. Но ние можем да си ги харчиме винаги по всяко време, да оставаме на нула. Да знаете, по всяко време може да занулите акаунта. Постиженията за последните години, въобще няма да са много да наблягам на постиженията. Най-голямата компания в света сме продавачи на круизи на Коста. 24-та, 25-та година, не знам дали виждате къде ви посочвам. Коста Круизес ни награждава. Ето тук също още една награда. Тук също за продавач Over the Top е златна награда за продавачи на круизи в световен мащаб. Измежду 70 000 туристически агенции. Нашата платформа с 2 милиона потребители продава, разбира се, най-много круизи на Коста. Същото го правят и MSC, затова ни правят постоянно невероятни промоции. Ще ви покажа след малко. Напомнете ви да ви покажа за Карибите апгрейда на каютите. И в тази класация DSN Global 100, това е класацията на 100 компании в световен мащаб, които продават директни продажби. Това са компаниите, MLM компаниите, обаче имат подразделение за услуги, не за продукти, добавки, кремове, мазила и така нататък. Имат класация и за услугите. Ние сме, разбира се, в а, класацията за услугите, вече сме на 12-то място от 100 най-големи, с най-голям оборот в света. Всяка година компаниите обявяват оборота си за годината и от миналата до тази година 93 милиона имаме ръст в продажбите и много бързо от 39-то място отидахме на 12-то. Това е много сериозно постижение. Тук са много сериозни компании в цял свят. Един круиз съм сложила, който ако ви е първи круиз, има ли хора, които сега мечтаят да отидат на първи круиз или всички тук сте пътували? Я да видя колко човека сме. 24 човека. Има ли хора, които мечтаят за... Иренка е написала 24 януари отиват на Канарски острови. Да знаете, може да се присъедините за Канарските острови. 24 януари е круиза. Мога даже да ви го намеря, да го покажа. Ако не сте били на круиз, то този маршрут е доста популярен, един от най-популярните по Средиземно море. Независимо дали ще бъде на Коста, дали ще бъде на MSC, дали ще бъде на Norwegian Cruise Line или дори на Virgin 18+, горе-долу това е круиза по Средиземно море. Плюс-минус малки отклонения може да има. Генуа, Марсилия, Франция, Барселона, Италия, Испания, остров Сардиния, Кагляри, Неапол, Чивитавечия е пристанището на Рим. Тук се ходи до Рим и Генуа. Може да няма остров Сардиния, може да има Ибиса и Палма де Майорка, може да отиде към Португалия и да свърши там. Най-различни вариации, може да тръгне и към гръцки острови, между другото. От тук от Бутуша долу от Рим, надолу към гръцките острови също може. Но горе-долу това е маршрута, който препоръчвам ви, ако не сте били на повечето дестинации. Това е един много популярен маршрут. Няма вълни, морето ви е като тепсия, невероятни залези, червени. Много ще ви хареса, ако не сте били. Даже и да сте били не на този маршрут, пак ще ви хареса. Това е круиза, на който заминаваме на 23 август. На Norwegian Cruise Line, тук ви казах, че ще ви обясня, имаме 3 платени гурме ресторанти, безплатно включени в цената. Значи от 7 нощувки в гурме ресторантите, безплатните, ние ще отидем на 3 платени обаче и ще се избереме, мисля, че съвсем скоро ще ни се активира в апликациите да можем да си изберем ресторантите. Най-вероятно стейкхаус, тепаняки, може и суши, примерно. Или имало още един хубав местен ресторант с месо. А,
Ще видим какво ще избереме, но имаме три подарък платени гурме ресторанта. Безплатни премиум напитки за възрастни се водят тук над 21 години обаче. Не над 18. Децата от 18 до 21 са малко ощетени, но ако искат да изпият някоя бира, не знам дали децата пият на 18 години, но тук имаме премиум напитки над 21 години. Също така, 150 минути интернет на всеки човек в каютата и $50 за екскурзия на човека, който е с акаунт и закупил круиза. Ако сте 4 човека в каюта, човека с когото сте се присъединили, той ще има за него $50 и за екскурзия. Подарък ще ги използваме. След като са ни ги дали, ще ги ползваме. Това ни е маршрута от Португалия. Ще отидем 2 дена по-рано на хотел. Вече сме се резервирали хотелите. В следващото ни пристанище е Портимао. Ето тук тази снимка. Направо ще си купим екскурзия от Инкрузес. Още ни е рано, рано имаме 1 месец и малко. Може би вече ще започнем с екскурзиите. След това отиваме до Кадис, Севиля, цял ден, Испания, Гибралтар, Ибиса, Палма де Майорка и свършва на Барселона. И този круиз го има всяка седмица. Ако края на август ви е топло, то ще бъде топло, но ние ще се жертваме. Ако ви е, нали, неудобна седмицата, може да го направите от 30 август от Барселона до 7 септември, свършва на Лисабон. На 7 септември тръгва от Лисабон, на 14 свършва на Барселона. Ако имате деца, може даже да хванете, нали, преди децата да са започнали училище, да ги заведете на круиз. Мисля, че вече септември няма да бъде толкова топло. То никога не се знае дали при нас ще бъде много топло, но всички казват, много ще ви е топло. Ще ви покажем и колко добре си изкарваме на топло. Един хладен круиз, невероятен, силно го препоръчвам за хората, които тепърва ще плануват. Норвежки фьорди с Исландия го има от 23 август. Ние се качваме на 23 на топлия круиз. Хората потеглят от Хамбург към Исландия, към Рейкявик, да се охладят от жегите. 2 дена кораба е в Рейкявик, едно много интересно пристанище в Исландия, след това горе в Акурейри, след това потегля към Норвегия, 3 норвежки фьорда и се прибира в Хамбург. Много хубав круиз, 11 дена, има го наличен и на много добра цена. Ако нямате планувано нищо за август и можете от сега да купите, да съберете куфарите, ви препоръчвам този круиз. Много ще ви хареса. Ако нямахме този нашия летния, щяхме да сме организирали групата за Исландия. Майде за до година. За лятото, за до година да го оставиме това хубаво преживяване, защото до тогава сме направили нова година, може би Върджин да сме направили нещо пролета, новия кораб. Много планове. И последно, гръцки острови. Ако обичате да плажувате, искате да посетите всички гръцки острови на куп, бързо, най-добрият маршрут е това. Този маршрут го има и в други вариации, както и всички останали, но тук всички хубави острови са ви в един круиз, 7 дена, нощувки на Селестиал. Има го и на други компании, но Селестиал прави точно този маршрут. От Атина към Кошадаса, Родос, Крит, Санторини, Миконос, Милос, Атина. Пак казвам, цените са ни за двама. Много българи ходят на този маршрут, защото си мислят, че няма да се справят. На Селестиал менютата са на български, персонала половината или 1/3 са българи, всички говорят на български на корабите, поне на Селестиал по гръцки острови и там и са Италия. Така че този круиз не ви трябват придружители. Според мен всеки може да се справи без другарчета и без компания. И ако нямате регистрация в клуба, моля ви напишете ми колко човека от тук присъстващите 24. Към момента нямате Ганка, този круиз за гръцки острови всяка седмица. Всички круизи са ни всяка седмица, така че
Ако искате определена седмица, в която вие може да ползвате отпуска, деца, приятели, да се организирате, вие си решавате. Това е, че посредническите фирми закупуват този круиз за гръцки острови, да речеме за 4 или 6 седмици. И те го предлагат на българската аудитория пътешественици 4 седмици и това е. При нас кориза го има всяка седмица. Когато вие искате, тогава може да се качите и да си изберете и сумата, която да платите, защото може да си проверите 2 месеца. Гръцки острови препоръчвам септември-октомври. Юли-август абсурд на тия жеги. Макар че аз съм ходила август и беше много сериозно топло. Не ви препоръчвам. Препоръчвам ви от септември. Освен ако много не обичате топлото. Така че всяка седмица го има круиза. Сега другата седмица заминават или на 10 или мисля, заминава една група за гръцки острови. Ние отиваме от Лисабон. А, така. Ако нямате, напишете ми кой няма акаунт, за да ви кажа как може да се вземете а, подаръка от $50. Безплатна регистрация в нашата платформа ви носи $50, абсолютно не ви ангажира с нищо. Единствено трябва да си попълните реалните имена и да си направите верификация на самоличността, за да видят, че вие не сте робот, не сте чатбот, не сте изкуствен интелект и не искате да им вземете с десетки акаунти по $50. Реални $50 компанията подарява на всички, които нямате резервация. Регистрация в клуба и резервация после. А, така че безплатна регистрация ви води към този подарък, който буквално в рамките на 3 минути ви се появяват в акаунта и може да ги използвате. Ако искате да си активирате спестовно членство, най-добрият избор, разбира се, е това. Но ако в момента не сте на тази вълна, имате други плащания, не искате да спестявате точно в този момент, от след 2 месеца, дори този подарък може да го използвате никога, ако не си активирате акаунта. Искам да знаете, че никой не ви кара, ако това не е вашето, да активирате спестовното членство. Похарчете си $50 на хотел някъде в България. Имаме хиляди хотели в България. Така че, наистина, ако нямате акаунт, помолете човека, който ви е поканил, да ви даде линка си и да ви помогне да си направите безплатната регистрация. Буквално става в рамките на няколко минутки. Ако сте си избрали спестовно членство, направете си активацията, на което от членство сте си избрали и веднага ще ви добавиме в нашата круизна общност. Имаме си чатове с горе-долу около 500 човека сме от цял свят. В Viber, в Messenger вече чата ни е пълен. Messenger чата поема 250 човека, затова имаме Telegram чат, в който може да се добавят до 20 000 човека. А ако направите активиране на членство, моментално ще попаднете и в нашата общност. Ще видите за къде има закупени круизи, ще видите ако някой си търси другарче или ако вие лично си търсите втори човек. Може да се комбинирате винаги. В екипа ни има свободни хора, които си търсят другарчета. Много хора това ги спира, казват аз нямам с кого да пътувам. Гарантирам ви, при нас има с кого да пътувате. Имаме от Норвегия, имаме от Холандия, от Испания, от Англия хора, от Чикаго свободни хора, които идват до Европа, за да ходиме заедно, и от България безброй много дами, които са посами. Даже комбинираме и мъже. Колкото и странно да звучи, сега имаме комбинация даже и на мъже. Вече сме комбинирали и непознати мъже, които се запознават на кораба. Така че $50 са ви подарък. Активиране на спестовно членство ви води вече и попадане в нашата круизна общност от много хора. Нещо много важно, което ще го напиша на следващата среща, да знаете и да е четливо. Имате 14 дена да си върнете парите, ако нещо не ви хареса. Това е много важно, че компанията ви гарантира връщане на парите, ако тази общност не ви харесва. Ако сайта не ви допадне, ако нещо, търсенето не ви допадне, каквото и да е, никой не ви пита защо.
Подавате си заявка до 14-я ден и ви връщат вложените средства до стотинка. Така че нищо няма да загубите. Ако останете и решите да се откажете, най-много да идете на един круиз да си изхарчите парите. Това казвам, че какво може да загубите, най-много да идете на круиз и да се влюбите в пътешествията. Въпроси и отговори, разглеждане на оферти. Сега ще погледна нагоре въпросите. Ще спра записа, само да ви кажа нещо, което искам като въпрос да ми зададете, но ще изпреваря събитията. Искам да ви кажа първо, че акаунта се наследява, ако нещо се случи с собственика, който е регистрирал името си в акаунта, всички резервации са с вашето име първо, след това са втори, трети и четвърти човек. Акаунта ни се наследява по наследници по първа линия, както е по закон. Ако нещо някога се случи с човека, има събрани удвоени пари или има бизнес и има картата, която ни е виза карта за бизнеса, всичко се наследява от наследници. Казвам го, никак нали не ми е приятна темата за наследство, обаче да се знае, че тези пари не потъват и не изчезват, ако нещо се случи с собственика на акаунта. И второто, което да ви кажа преди да спра записа, е, че нямате договор регламентиран колко време да бъдете в платформата. Можете по всяко време да спрете месечното членство, по всяко време да се откажете, без никой да ви иска никакви неустойки, никакви допълнителни плащания. Ако имате спестени отвоени пари, които не сте си похарчили към дадения момент и искате след един-два месеца вече нещо ви се промени в финансите, в работа, в здраве, не дай си Боже, искате да спрете, винаги го обсъдете с човека, който ви е регистрал, абсолютно винаги, или дори с мен, няма значение на кой, но кажете на човека какви са ви плановете, ам, за да ви дадеме най-правилния съвет. Да се изразходвате отвоените налични пари, докато ги имате отвоени налични, да направите една почивка, бързите оферти от този за другия месец или от този за този месец. Идеята ми е да се изразходвате отвоените пари, докато са ви налични отвоени. Компанията ви позволява да си изразходвате парите преди да приключите членството. Разбирате ли колко толерантни към потребителите? Ако не си изразходвате парите, можете да купите круиз на някой от вашето семейство, брат, сестра, деца, ако са над 18 години, на родители. Просто си изразходвайте парите, както са ви с бонуса. Нямате никакви неустойки след това, като приключите. Най-добре е да купите един бърз круиз за един, два или три месеца максимум напред, изразходвате си парите, правите круиза и след круиза нямате дължими вноски. Ако решите след една година, ако мислите, че нещо ви се е променило в финансовото положение и отново искате да започнете да пътувате с нас, не си правите нов акаунт, акаунта ви не се анулира, той просто става неактивен за членство. Обаче вие виждате всички оферти с цените, виждате какво се случва, къде ще пътуваме. По всяко едно време може да си активирате членството наново. Да знаете, че нали, не ви гоним от системата и от нашия клуб и от нашата общност. Просто може би нещо ви е накарало за временно да си спрете плащанията и когато искате, пак може да започнете да спестявате пари и да пътувате наново. Ако не решите, нали, това си е избор, личен избор. Но има хора, които спират за една година и след това наново се активират акаунтите. Това исках да ви кажа, което исках да влезе в записа, защото е много важно хората, които ще чуят записа, да чуят и последно допълнението. Сега ще видя въпросите и ще ви покажа няколко оферти. Спирам запис.